Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Scribble. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в desktop.bg. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, за която линк ще има долу в описанието. Ще цъкаме GTA 5 Roleplay, така че идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Гей, какъв я досън се е направил. Сега ще загуби монстъра, герайте. Ей, това е на шортинка. Чай, това крак ли е? Патка ли е? Кво е? Сега ще разбереш, ме. Сега ще разбереш какво е. Какво правиш, бе, човек? Трябва да го направя да е много специфично. Много е специфично. Не, бе, аз го изтрих наручно, лоб. Тук има крака на човека. Монстър е! Тук му е тъпва. Това какво е? Кое? Ей това. Кое от всичко? Ужас! Ужас. Кей, бе, как обаче един му крак е дефектен, неко? Е, го оправих на му крак. Нема проблеми. Фъстък! Не, брат. Аз се отказвам. Какво обещам? Не знам. Фокс? Фолк. Ох, добре! Удри! Не знам какво е това. И аз нямам никакви да. Човек нарисувал го е! Аз даже го рисувам още. Да, виждам. Монстър беше близо. Автомобил. Франк. Не е змия. Това от сега ще го кажа. Чакайте да го нарисуваме така добре. Аз сетих. Има... Какво? Пушка! Каква пушка, бе? Много е малко. Може да го видите понякога в парка. Монстър е! Представи си голям монстър да е малък монстър. Как му викаш? What? Самоубийте се. Той е дефектен крак. Това не е прилично нищо, скакалец ли е? Верно, смисъл. Пушкер, къде му опашката? Къде му опашката? Как ще се сетим, че пушкер му опашката? Това е човек. О, да. Това са му джуките тука. Мале, направи го много як, чай да му направя шенс. Да бе, як е, много е як. Да, някой виж. Някой удари го и да се ковамя по главата, бата му е сплеска в черепа. Така. Опри му черепа! Тука държи една колона и слуша музика на нея. Опри му главата. Ето така, той е нещо като танцор. И се прави на много добър. Са, не казвам, че това нещо има общо с думата, ама все пак. Има общо с това, че си показва пъпа или е без гащи. Така, стой сега да е, стой. Ще му направя пъпа и тук и така, ще бъде като с женска тениска. Ей, служи му поне сиво да е там бе, брат. О, да. И сега... Кожата му бърка в очите. Брат, виж му мозъка! Добре. Сериозно. Никой не го написа преди мен, аз се викам, че сега някой ще го е написал. Само аз съм тъп и не мога да разбера. Да. Брат, ти не... Какво надуваш устата си? Чакай да сложим звука тука. О, браво, той откри Америка! Да, сериозно е Shadow Fox, има дъвка. Невероятно. Брат, кума ми пречи! Да знаете, че е плюс това. Какво? Yes! Какво трябва да е това в тото? Някаква риба? Добре, кеви ме как монстър ги прави нещата.
Сигурен съм, че няма никакво. Аз първото не въобще не знам какво е. В смисъл, и аз не ми прилича. Ще ми да смаза на палатка. Как леле, бро! Не знам, не може и да го направя. Каква е тази кола? Какъв е този прозорец като на къща? Това е като някакъв затвор. Ласето би трябвало да се сети откъде е. Нещо от жития. Сетих се и... Кво? Опа. Чакай, там не е ли тъмна? Сериозно. Майната ти, брате, му пиша! А защо 5555? Е, не беше ли така е номера на таксиджите в... Не, това е номера на Чарли, аз си помислих, че това е бабарец. Това е на Чарли, ама той го взе от това, бе, брат. Аз откъде да знам? Ти ме обърка така. Какво е това? Това е някакъв човек. Има шапка. Има тук един плюс. То плюс трябваше да е червена, както и да. Добре, значи медик някакъв, ама. Точно. Добре, аз няма да играя, по-очина си. Но... Ти ще... Как се... И как ги познаваш? Кажи ми ти как ми подсказа, познаваш. Ти ми подсказа! Нямаше да се сетя няма... никога! Няма никога нещо. Човек, нямаше да се сетя никога. Добре, тогава ни дай Жокер. Shadow Fox. Ами ти каза медик и аз се сетих. Не е парамедик, защото няма по друго да е. Точно. Сега ще видиш. Не може. Нещо болница, нещо болница. Медицинска сестра. Да. Леле, браво! Не беше сложил цици да знам, че е жена по небето. Това е решетка. Представете си, че е решетка. Че нещо не ми се получи толкова добре, колкото си мислех. Това тук горе са... хора. По принцип само главата им се вижда, но не е така. И това тук е нещо като... Даже си е чиста джунгла. Така. Това си е джунгла. Пътят тук е черен. Брат, защо? Защо? Добре, това е... Добре, какви са тия въобще? Чакай! Тук има... на дърво. Тук има един лъв. Тук има един лъв. Шаро Фокс, ти си момент. Аз мисля, че атомна бомба отзаде. И аз това си помислих. И как познака да, като си мисля, че атомна бомба, ми кажи. Ами, като... Еми, не знам. Ей, лъвчето, обаче ме кефи. Ти си като кареца, двукрак лъв, да, те кефи. Не бе, уф, замах. Малко по колата познах. Първо ще направя така. Тук това ще е едно тяло. А, сериозно. Още дори не съм почнал да го рисувам. Тихо. Какво е това? Да кажем, това е главичката. Подскача много. Да, това не прилича изобщо на това, което... Да, не прилича. Добре, че ми казваш. Не мога да рисувам. Оф, добре. Това е едната ръка. Ангел Америка ли е? Е, тук си държи другата ръка. Са, ако я оформя както е по принцип, ще бъде много яко. Стоянка му тахова. Оп. А това не е жена, какво е това? Жена е, жена е. Не виждам нищо човешко в това. И аз. То това не прилича на нищо, макар. А, не, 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 прилича. Сена... На една определена... Това е ловището. На една определена жена. Това е ловището, нали? Това е картина на жена. Добре, това не е Мона Лиза, никакъв шанс. Дали? Писъкът ли е да не? Аз правах с Мона Лиза. Чакай! Да се и къде го копираш това? Това е Мона Лиза! Как да. Ще е Мона Лиза, бе, брат? Аз добре, как я направи? Откъде я гледам? Е, от интернет я гледам! Къде да я гледам? Ах, майка ти, какво се прави? Аз викам, че... Е, ти какво очакваш да направя Мона Лиза ли? Слушай, моля те, управи ръка, бе. Ръката излиза от нищото. Абе, добре, бе, стой. Това е косата. Не, добре, прави го. Чакай! Сега ще оправя косата. Добре, добре. Бати като мунахиня я направи. Повече причина куща от моя куща. Мъкни бе направя на мунахиня. Ей, добре. Ето вече прилича на Мона Лиза. В тоя врат бе, направи го лицето.
Добре, това е българска версия на Мона Лиза. И това цялото... Как се нарича? А. Чакайте, а. Трябва да добавим зеленината отзад. Една секунда. Така. Надолу е някакво, не знам аз какво ще го направя такова. Перфектно! Направихме Мона Лиза, да, край. Направим Мунахиня. Да. Когато ти витира само с теловището нагоре. Аз мисля, че легнем и че това долу е едната и ръка. Mm. Ти се радвай, че изобщо има някакъв вид. Ще го направи такива ужасни светлини. Прего синьо да е цели преге. В смисъл всичко. Ай, готова е. Врата е като... Врата е като на бодибилд. Грамаден брат. Последен рунд. Дизлайк. Да, знам какво е. Много ми хареса как се чуди къде е ето, като това ми е най... Лично да го цепна най-близо до ръката. И затова Васето ми го написа при мен. Айде бе. Какво? Ясно. Какво е това? Браво. Безкрайни очила, това е което виждам аз. Да, и аз това си мислих. Така, главата му може и да не се вижда малко. Е, това му е глава. Какво? Това е човек. Бати на менете, брат. Бати гърба, бати чудото. Корема му свържи, моля ти се. Този човек е страда от гигантизъм. Аз нямам си идея как да го познава това, Васи. Какво е... Ето това нещо. Еее! Моля? Не си близо. Кво? Добре, шортинка ме изкеви как го написа и пак не го познава. Да, ма... Шортинка не си близо. Ба, дънки, ба. Да, дънки, дънки, точно. Ма, късо е, what? Панталони. Това е монстъра. Това първо правя пейка сега. Аз съм пейка, хора, вече. Не, ти не си пейка. Аз левитирам на пейка. Брат, не, какво ми направи на лице? Мязвам на вещица. Е, голяма работа. Например, една голяма роба просто, брат, и че е чудесно. Тук той чете вестник. Пенсия? А. И така минава ежедневието му. Сериозно. Готово. И шортлинка остава на последно място. Браво, шорт, браво. Уау, на какви картинки се нагледах, направо ми е лошо. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!